До каква степен си обвързан с тази инициатива, на която присъстваме днес? Не те разбрах обаче въпрос. До каква степен си обвързан с инициативата, на която присъстваме днес? Аз съм обвързан не само с моите взаимоотношения с Глобо, ами съм обвързан и чисто емоционално, защото наистина е много са неприятни и много са стряскащи тези статистики, които има в България в броя на жертвите в катастрофи, защото според мен това е най-нелепата смърт от автомобилна катастрофа. И за мен идеята и моята подкрепа е чисто емоционална, за да може да се намали по някакъв начин, да направим всичко възможно да се намали по някакъв начин този брой. Смяташ ли, че подобни инициативи и предприятия биха могли наистина да намалят тази стряскаща статистика? Да, разбира се, аз мисля, че концентрацията е наистина много важна. Всеки момент, когато един шофьор е в колата си и управлява да стигне от точка А до точка Б, е много важно да бъде на 100% концентриран, защото най-малката разконцентрация може да доведе до фатални последствия. Добре, да изместим малко фокуса от трагичните инциденти по пътищата. Разкажи ни малко повече, кое състезание може да те наблюдаваме? Ти предстои? Следващото ми състезание, което предстои е в Бърно, в Чехия, на 20-21 този месец юни. Така имам добри класиране на тази писта още от миналата година. Да се надяваме, че доброто представяне от началото на сезона ще продължи в Чехия, за да може да продължим да се движим в шампионата на добра позиция. Ще те видим ли на подиума? Да се надяваме. Не мога да кажа нищо предварително, не обичам да правя предварителни прогнози, за да не доведе до лош късмет, защото все пак някой път и лошия късмет изиграва лоша роля. И наистина не искам да правя никакви прогнози, но се надяваме наистина на много добро представяне. Преди време стана известно, че България вече има свой представител в 24-те часа на Le Mans. Може ли да очакваме следващата година представител във Формула 1? Да се надявам. Все пак Формула 1 е доста... Това е върха на моторните спортове, наистина е много трудно, има много политика, но няма невъзможни неща. Да се надявам, че все пак това не е крайната цел Формула 1, да се надявам, че мога да я постигна.